Отново съм в столичния квартал Младост. Бутушите ми тропат по напуканата улица. Аз ще потропам по вратата на баба Дора, защото идвам да й донеса изненади, които изпращат нейни почитателки. Бабче! Бабченце! Тук съм! Ама аз... Да. Заповядайте, мили. Ти долу ли натискаш? Чакай, аз чух, ще се звъни и тук. А вие сте тук. Ами дойдох. Преди Отвори ни една жена. Аз оставих вратата отворена. Да, бабченце. Загледайте. Айде. Какво е това, бе? Ами пак хората ти изпращат подаръци, бабченце. Ох, заповядайте, добре ме дошли, скъпи мои момиченца. Хайде, Баш ти много хубава блузка виждам нещо. Да, Много харесва е ли? сладък цвета. Като ягода ли, не Да, знам. малинка, такова и шалчето. И Виж ми шалчето. шалчето. Подарък ли ти? Подарък ми е, Сега да. ми разбира се, заслужаваш най-хубавото. Благодаря ти. Айде, заповядайте, мили мои. Една приятелка. Още веднъж, добре ме дошли. Скъпи мои момиченца, вие сте ми като момиченца за мен.